Удобно ли? Да, да, заповядай. Извинявай, за къде пътуваш? За Варна. Така ли и аз? Какво ще правиш там? Ти има национална среща на студенти по медицина и... И аз за това ще ходя във Варна. Така ли? Да. Откъде си? От София. Аз съм от Пловдив. Така ли? Да. Първата ли ти е сега? А, да, между другото и с много се вълнувам. Имаш ли някакви очаквания? Ами предполагам, че е много готино, но не мога да ти кажа. Видя ли програмата, която е качена? Не, къде е качена? На фейсбук страницата на националната среща. Така ли? Да. Трябва да я видя. Подготвили са тази година във Варна много интересни въркшопи, различни тренинги. А те там ли ще бъдат качени или? Да, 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 на страницата. Уху, супер. Така че трябва да я следиш. А в кои сесии и по комитети ще бъдеш? Ще бъда в Наскора. Наскоро. Да. Аз ще съм на Скорб, мисля, че се казваше човешки права и мир. Точно така. Да, понеже той ми се стори най-интересен комитет. Да, имат много яки кампании, много интересно. Като цяло всичките комитети, доколкото разбрах, са подготвили много интересни сесии и кампании, и гост-лектори, така че мисля, че ще бъде страхотно. Да, но надявам се. А случайно да знаеш какви въркшопове ще има? Доста различни, над 15, доколкото разбрах. Mm-hmm. И има доста клинични въркшопи, свързани с шиене, хирургическо, както на макети, така и на сърца, кардиохирургично шиене. Също така ще има 3D моделиране и различни образни методи ще бъдат представени. Супер, това е много готино, особено за първокурсник като мен. Един приятел ми каза за диагнозите ХИКС. Запозната ли си какво е това? Ами аз доста се чудих какво е, смисъл малко звучи като досиетата ХИКС, доколкото разбрах от други колеги от Варна. Това ще е разрешаване на различни медицински казуси, чрез медицински изследвания ще ни предоставят. Аз като съм първи курс, как точно, понеже нямам толкова опит? Ами ще бъдат разделени в две зали. В едната зала ще бъдат първи и втори курс, предклиника, а в другите зали, доколкото разбрах, ще бъдат от трети курс нагоре, така че да може степента на сложност да бъде различна за предклиничните и клиничните, съответно специалности. Това е много готино. Да. Супер.